Здравейте! Може би искате да цъкате Overwatch, обаче нямате пари? В този клип ще ви запозная с една безплатна игра, която се доближава доста до Overwatch. Paladin са една от free-to-play игрите на HRS Studios. Това са пичовете, които направиха Smite преди време. Като за начало бих казал, че доста от героите имат подобни способности като тези от Overwatch. Например, единият герой, с който игра в клипа, се казва Виктор и прилича доста на Soldier 76, а другият драко на Дрогос, който има способността да лети и да изстрелва ракети. Той доста прилича на Фара от Overwatch. В играта има общо 17 героя, които отново са разделени на същия принцип като в играта на Blizzard. Всеки си има собствено оръжие, различни способности и различен лут от останалите. Героите са добре балансирани, има атакари, танкове, сапортове и така нататък. Графиката е доста добра като за безплатна игра, анимациите на героите са окей, а маповете бих казал, че наистина съм впечатлен от тях. В смисъл, много рядко някоя игра може да ми създаде такъв уют както Paladins. Не е толкова детайлна колкото Overwatch, но наистина доста труд е вложен в играта и мисля, че HRS Studios успяха да спечелят вниманието ми. А сега нека отидем към геймплей частта. Странно нещо, когато ви спауна и фристайма свърши, че всички яздите кунебрато. Това са така наречените маунтове. Чрез тях по-бързо се придвижвате до контрол поинта и не си губите времето в ходене от базата до центъра на събитието, където всички се размазват. Докато яздите конеци не можете да стреляте и да правите нищо освен да се движите. Друго интересно нещо в играта е, че са имплементирани нещо от сорта на айтемите от дотата и лигата. По време на игра на всички ви се зареждат точки, с които можете да си вземете на героя си 4 вида различни картички, които му подобряват определена характеристика. Може да намалите кулдауна на някоя магия, да увеличите малко демиджа си, да добавите лайфстил и тем подобни. Тези точки се отнасят само за конкретната игра, която играете в момента и всеки път, когато започнете нова, те се рестартират. Точно като голда, с който си купувате айтеми в дотата и лигата. Вашият тим се състои от 5 играчи, а играта е доста отборна и е много важно да работите в екип, за да вземете контрол поинта и да започнете да атакувате. Ако не успеете да го завземете, другият отбор го взима и започва вас да ви атакува. А вие ще трябва да защитавате и да не им давате да бутат количката си до крайната дестинация. На един рунд отбора ви може да спечели 2 точки. Една точка за това, че сте завладяли контрол поинта на 100% и една точка, ако успеете да избутате количката до финала. Играта се печели от отбора, който пръв направи 4 точки. Понякога след игра ви се падат честове, от които можете да отключите бонус способности за героите си и да ги добавите в определен loadout, нещо като мастеритите и руните в лигата. Първоначално, когато играете, ще забележите, че не всички герои са отключени, не са като в Overwatch. Героите се отключват по-скоро като тези в лигата. След всяка игра получавате коинове, с които можете да отключите даден герой. Повечето герои струват 5000 коина, които можете да ги направите лесно, ако играете играта няколко часа. Всеки ден, когато влизате в играта, получавате бонус коинове, а ако сте влезли 6 или 7 дни подред, получавате кристали, които са доста по-ценни и са по-скоро като RP точките, защото можете и допълнително да си купите с истински пари. С тях също можете да си купувате още герои, скинове, честове и така нататък. Но най-важното е, че не се налага да вкарвате пари в играта, за да се насладите на красотата й. Всичко може да се отключи, стига да имате търпение и воля. Paladins е една игра, която задължително бих ви препоръчал. Ако искате да усетите горе-долу какво е Overwatch, но не ви се дават пари, това е моето най-добро предложение за вас. За да играете, правите една бърза регистрация в сайта, който съм оставил в описанието и след това теглите играта от там или от Steam. Сигурно ще напишете отдолу в коментарите, това е баси жалкото копие на Overwatch, но аз не бих се съгласил с това. В смисъл, Paladins за първи път е спомената през юни месец 2013 година, а Overwatch през ноември месец 2014 година. А и дори да е копия, със сигурност не е жалко копия, защото играта си има своя чар, безплатна е, героите са добре балансирани, маповете са наистина уютни и също така графиката е на ниво. Пробайте играта, линк е долу в описанието и изкажете мнението си за нея. Ако клипът ви е харесал и искате още, дайте един лайк. И да, общо взето, това е всичко от мен. Чао!